Здравейте, зрители! Ние сме в Майнкрафт. Днес само аз те чувам. За жалост. Не можете да го чуете. Кора. Сам на мен го казваш, ако не знаеш. Ето Гуд, той прави нашата лоша къща, гънжаща от паяци. Няма да събим. Най-после вече снимаме. Да, вече по-нататък ще снимаме с него. Може и някой друг епизод или пък някои други епизоди да не снимам само с него. Примерно и с Да, аз не искам да си ги махам. Тук има хора. Не, тук има хора. Няма да ги махам. И така. Не му казвайте, че съм го направил. Опа, той ме видя сам. Виждам ли нощния меч. Той ще ме затрупа. Не. Той ще ме затрупа. Под съндъците кой ще го оправи? Нещо да кажеш за пред публиката? Няма да го оправя, дами и господа, и дами и господа, и дами и господа. Какво става? Не го чувате. Аз те слушам през слушалките. Не те чуват. Не искам. И на Миро бабчето му се обади. Ще си говорим друг епизод. Да, за жалост ще спираме. Ще спираме за сървъра. Малко ще... И защо се буташ само в мене? После пак ще снимам в някой PvP сървър. Той иска да ме би. И това ще е за този епизод. Надявам се да сте го харесали. Лайквайте, сабскрайбвайте. Той не иска да спирам. Добре, когато той си ходи, когато той спира, и аз ще спирам. И сега да го спирам ли? Опа, ще да го ударя тоя. Ама аз нямам кирка. Аз нямам киро. Да бе, да, тя много далече. Както виждате, няма кирка. И няма у мене. Ома гъчек! Мислех, че ми дадеш моята енчантната. Аз ти я дадох! Другия път няма да ти дам. Да, ние сме диамантенки пичове. Как да ни го кача? Снимам за нищо ли? Че що излезна, ей? Не си. Помощ, аз съм в земята, не съм. Ще го оцеля. Не му казвайте, че съм го направил. Без да искам. Не ме удряй. Аз ти казах, не ме удряй. Аз ще умра. Ням-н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 ям. Сено, що слагаш там? Аз натам ще разширявам. Махни го сега. Бабаце.
нима би. Що меча ми е твърде силен за тебе? Ти ще ма биш. Ти ще ма биш, аз да не. Ще приключваме ли епизода? Ще приключваме ли епизода? Вижте пък моя. Ще приключвам ли епизода? Да, приключвам. Надявам се да сте го харесали. Лайквайте, сабскрайбвайте и чао! И той ви казва чао. Бай!